Здравейте, приятели! Понеже не всички знаете, но реално аз съм активен фотограф и искам да ви покажа моята техника. Всичко си го побирам в раницата. Визитки. Едно тяло, второ тяло, един портретен обектив, един обектив 24-120, светкавица, карти памет, батерии. Тук имам още визитки. Това тяло ви го показах на D750, Nikon Z6. Така. И разбира се, вътре имам зарядни устройства. Това ми е напълно достатъчно за една цяла сватба, събитие или каквото и да е било. Не се притеснявайте, можете спокойно да ми се обадите или да посетите страницата ми във Facebook LN Photography. Сега ще ви покажа.